Забелязвам, че много хора се дразнят, когато някой им копира на идеята или пък директно им вземе поста и го копира на своята стена. Аз пък не съм от тях и сега ще ви кажа защо. Аз много се радвам, когато някой вземе моята идея или някой вземе моите думи или пък директно се копира поста. За мен това няма значение, дори напротив, насърчавам ви, правете го. Това е много хубаво, защото означава, че аз съм вдъхновила хората. И те приемат моите думи като техни и могат да ги използват. Естествено, аз нямам нищо против. Така че аз не смятам, че това е някаква кражба или пък някакъв интелектуален труд. Дори напротив, в крайна сметка никой не открива топлата вода. Това, което аз съм казала е защото съм прочела нещо, пречупила съм го през моята призма и в крайна сметка е излязло това, което някой е видял, харесал го е, вдъхновил го е и е решил да го използва себе си. В това няма нищо лошо, напротив, аз много се радвам.